Ма вие сте тук шнорхели, вие музика не разбирате нищо. Не. Фънки, мънки. Бъде дебелата свиня на финала, как ще го наредявам. Мали! Ма ще си взема лично охрана. Как го наричаш? Как го наричаш? Кажи му, че е свиня майка с 700 милиарда хиляди малки прасенца. Я влез във форума и видей кой е по-голям. Иван Селския педерас или Фънки дебелата свиня? Ти замръзна нещо. Иване, какво ще кажеш за тия кадри? Това е сценарий. Няма нужда на този микрофон да говориш, може да. Това е сценарий, това е за вас, това е шоу, това е Холивуд, си е на, нали, там, отвъд океана. Искам да кажа нещо много специално. Тази вечер тук има две принцеси. Не, това не ни интересува. Преслава... Кажи ти, мъкни. Кажи ти какво... Това е шоу мой, ти много добре знаеш. Ти мъкни, ти казах. Ти съм провокиран. Така. Излез оценът. Фънки, какво мислиш ти сега? Нямам коментар. Я се върни се. Излез. Аз не съм папагал да ме разкарвате, аз съм най-големия, така ли е? Добре. Достатъчно. Това лицемерие ли е да обещаваш пред мен е очевидно лицемерие, колега. Нека да не даваме оценка, аз не знам какво е. Кажи какво е, да обещаеш, че се поправяш, вече нямаш никакви проблеми и след това така да си излегнеш като най-големия и да се държиш по този отвратителен. Ама защо вие ми казахте да го кажа това нещо, за да видите Фънки как щял да реагира на мене? Филми, аз съм ги измислил! Фънки! Обичам те! Много добре знаеш, че това е сценарий! Ние ли ти казахме да не идваш на репетицията и да те няма на снимките онзи ден? Сега ще видят зрителите, че те няма. И това ли ние ти го казах? Това е лично... Твой избор. Добре, излез. Добре. По кината, уважаеми филми, дават филма «Ще се лее кръв». А пък по BTV сега ще видите някои продукти с крилца, които разрешават този проблем. Веднага след почивката ще видите изпълнението на Иван и ми е много интересно какво ще каже Фънки днес с гърба му в очите му. Добър вечер отново. Вие гледате предаването Музикална чуднотека, което се излъчва директно от втора зала на читалище Аура. Тази вечер 12-те айдели пеят поп-фолк под окружаващия поглед на най-горещата звезда на родната сцена Преслава. Айдели те пеят за вас. Вие гласувайте за тях и ще можете да гледате любимците си по-дълго на екран. Линиите са отворени от началото на концерта. Следващият участник, който ще излезе на сцената, е момчето Скандалджия. Преди рекламите видяхте как той обижда Фънки. Впрочем, за тези, които не са разбрали главно тинейджери, това не беше поставено, това си беше скрита камера. Разговорът се е водил между участника и нашия тон режисьор. Някои от екипа даже изживяват доста лично това, че отделят часове наред да го търсят за репетиции и да го издирват из града, така че ако на вас ви е смешно, на част от нашия екип не му е. И така, преди рекламите го видяхте, а сега ще видите как ще се представи на сцената. Трябва да ви кажа, освен камера, той за пореден път прояви несериозност, като не дойде на уговорения час за снимки на своята визитка. Сега ще видим какво ще бъде изпълнението му. Това е Иван! Хайде е една прашинка от това, за което съм тръгнал. Аз се стремя изцяло единствено да вървя към Господ. Това ми е основната цел в живота. Никакъв текст. Той дори не си е направил труд да научи малко от текста. Тая песен аз съм я измислил, казва го на визитка. Млъкни, бе! Много стабилна критика, много морално извисена критика. Аз трябва да се взема бележка от тази критика. За мен Иван е невероятен кабаретист, но това не означава, че е много добър певец. Трябва да обърне повече внимание на пеенето, ако иска въобще да остане на музикалната сцена. Иначе по-добре да стане театрален герой. Аз престанах да му се дразня, защото просто го приех такъв какъвто е, но не мисля, че той има място на финала на Music Idol. Мъкни там Нямаше кой да изпее. Никой друг няма да усети чувствителността на Милко Калайджиев, освен Иван. Аз съм без коментар за най-големия. Чудесно.
Дами и господа, Иван. Аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, но при стария терген млад съм, вечер е карен. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен, но при стария терген всяка вечер е карен. Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Да ти пея сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Да ти пея сладко, сладко. Айде, реките салата, жик-так. Тупо-тупо-тупо-тупо, я. Ей, ма ви много стриде! И вече младият ергелен няма никакъв проблем. Всички мили мои са в кафеза и не могат да излезат. И вече старият ергелен няма никакъв проблем. Всички птички са в кафеза и не могат да излезат. Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Моля те, уважи ме, стани да играеш, моля те. Yes, моля те, уважи ме, стани да играеш с мен. Сега ще ви покажем какво правим на циганската сватба Вайтос. Като влизаме на сватбата, дигаме ризата и си бъркаме в пъпа. Защото като си бръкне в пъпа, се свързваме горе с хазяина. Питаме го, може ли да се легавим, и той казва: Ванко, само така. По-спокойно, Ванко, по-спокойно, по-спокойно. Дръж се, Ваню, дръж се. Оп, чакам знак кога да вляза. Подскажете ми кога да търа. Я елате пиленца при батко, да ми пейте. Ай, станете горе, какво ми са правите? Къде си, батко? Къде си? Ставай! Да ти пеем сладка, ставай! Батко, къде си, батко? Ай, станете, за вас го правя, ти сте хора сте. Батко, къде си, батко? Да ти пеем сладко, сладко. Къде си, батко? Къде си, tu sua questa parte, questa parte. Tanto se ne è una parte, Галина. Това чуеш мнението на журито. Къде си били? Къде си? Извинявам се на възрастната аудитория, която разбира от музика, просто спазвам сценарий. Простете ми. Ма добре, си го спазвам. Най-важното, което аз ще посъветвам, е никога да не подценяваш зрителите. Иване, ти защо как така го спазваш този сценарий? Ти по принцип нищо не спазваш, по сценарий спазваш. Просто BTV има късмет, че ми влиза във филмите и горе-долу, нали? Ще я направим. Горе-долу. Давайте коментарите за изпълнението му, другото е безмислено и е смешно. Така, нали, се е стегнал, взел си е полука от всички тия неща. Тък му тръгна много прилично да се представя, докато не си вдигна ризата и не си бръкна в пъпа. Там вече всичко стана ясно. Аз се забавлявах, трябва да ти кажа. Забавлявах. Да, извинявай, Емил. Тази песен за първи път я чух в Айтос на циганска сватба. Значи аз мисля... И понеже аз от малък, нали, защото Агасян си пееме и ме знаят като певец в Айтос. И Ваньо, знаеш ли на цигански? Да. И аз запея Калнамана Гушманда, Чока за драбанка, да. Измислях си текста
И цигане не идва и казвам, ти знаеш какво цигански от нас, бе, този, как ти беше името? Значи аз мисля, че има разлика между забавление и между пеене. В смисъл, тръгвам сериозно, пъпчето показвам лекичко Айде да чуем Вили само и Фънки какво мислят и след това ще се довършиш. Аз мисля, че той си намери амплуато днеска. Айтос! И българската музика ще спечели много, ако се ориентираш изключително към поп-фолка. Мичо Пайнера, ще се прегаваме после. И чао! Фънки. Аз нямам коментар. Аз те моля просто да ми прости, обичам. Точка. А мен обичаш ли? Има хора, които обичам повече от тебе. Добре. Фънки! Това е? Да. Чухме коментара. Ако симпатизирате на Иван, искрено ви се чувствам. Може да го подкрепите, като изпратите СМС с 158